очите на всички тъжни мъже от квартала, в който живее жената с белия шал. Те питам, защо красотата й, Господи бяла, на човека с малката черна душа си дал. Как така бяла птица и гарван в едно съчетаваш? Не го ли попита, красотата й ще му трябва ли? Когато жената с белия шал минава, декември край мен мирише на цъфнали ябълки. И той до цъфтежа и нежен върви начумерен, със слепи очи сякаш крачи улисан и сам. И топли стотинките в джоба си дяволът черен, наместо да стопли ръката й бялата там. Дали е сляп Господи или има в очите си трънчета? Веднъж да се беше поспрял и да беше видял, че тя сякаш стъпва по бели въздушни хълмчета, когато върви през света с белия шал. Не пожелавам жената на ближния, тъй подобава. Нека той си е брачен стопанин, аз любовен ратай. Но когато жената с белия шал минава, извади ми очите, Господи, и му ги дай.